Здравейте! Вие сте в канала ми, Валерка Хубавелка, и аз днес ще ви покажа поръчката ми на една моя приятелка от Висулки и такива различни неща. Така, сега ще ви покажа какво всъщност тя си поръча. Поръча си да й направя обици от хавайски цветя. Така. Също така си поръча стъклено рапанче, в което има истинско рапанче, което е много красиво. Има ето такова куче балон, розовичко. Така. Има ето такава рибка в плик. Извинявам се, ако не се сетя за някои имена или забивам, но просто отдавна не съм ги отваряла и затова много се извинявам. Така, поръча си, това няма как да го сбъркам, имам цяла стена с стич. Поръча си стич, разбира се. Поръча си лапичка и винце. Също така си поръча и корда и ще й сложа нещо за подарък, тъй като поръчката е доста голяма. Поне според мен е голяма. И ще й сложа доста голям подарък, защото ще се извиня по този начин, че опаковъчните материали ще са от хартия, ръчно изработени от хартия, защото ми се изчерпаха ръчните материали. Така, сега ще се върна, като и направя обиците, които се правят хиперлесно.